Здравейте на всичко да ме гледате. Аз съм ЖДПГ и сега имам едно съобщение за вас. Утре ще направя едно видео с мой добър приятел, който също има YouTube канал. Може да го видите долу в описанието, а може да напишете в търсачката Кемел Кеми и ще го намерите. На кирилица трябва да го напишете. Който не знае какво е кирилица, нашите букви. Така, нека започнем с видеото. Опа, извините. Днес аз създадох един нов свят, който кръстих. Ако може да ми се заради някога. Thanks. Беч. Изчакайте за малко. Ако сложим, не. Ако направя така и така. Не знам как работеше. Направих си да нива така на. Ако мога да ги намеря къде са. Ето го едния. От другата страна. Ето както виждате съм направил. Окей. Явно трябва да го направя така, да преминава редстоуна от тук. Тук така е ясно. Окей. И вижте какво става. Are you fucking seriously? Това е готин капан, който може да проработи. Всъщност работи. Това е моят редстоун. Много е объркан с много редстоун и може на клипа да лавва много, за което много съжалявам. Това ми е автоградинката. Така. Всичко се складира тук. Ето може да видите 20 семена, 5 семена. Всичко се складира тук. Нека сега да спрем тапата вода. Остават една бечки. Днес ме очаквайте в шоу 20 часа. Очаквам ви. Ще кача видео преди това. Да. Може да дойдете да се забавляваме и
да спишем разни шегички. Ето това също е доста готин механизъм. Ето това, така, но така не работи. Това е закачалката, по-скоро отключалката. Това, ако е затворено, това не действа. Ако това е заключено, това не действа. Това е готин механизъм. А това управлява този кварцбол. Ето, ако сигнала се прекъсне, по-скоро когато левера се активира, спира да работи. Виждате как е отворена вратата, не работи. И това задвижва втория писна. Тук в този свят е употребен много редстоун, който не знам как ще се вижда на видеото. Виждате моята автоматична, напълно автоматична ферма за клад. Какво? Писаните ми са спрели да работят. Окей, това е ново. Преди 6 или повече ми работеха. О, ето. Какво? Да, ако не знаете какво е това, това е Redstone Block, който се прави по изключително лесен начин. Трябват ви 4 левера, 4 Redstone, който аз нямам, 4 Redstone и последното нещо, с което да го захраните. В моя случай имам Redstone Torch. Сега ще ви покажа как да го подредите. Може да е по-добър по ваш начин, но аз го правя така. Така подреждате 4 левера така. Слагате отстраните редстоуна. Така. Там, където се сложили първият левер, аз не знам кой беше той, мисля, че беше този, го дърпате до последната черта. Вторият, който сте сложили, до предпоследната черта. Третият на една черта и последният не го барате. Така. Сега слагате този Redstone Torch тук и го чупите. После взимате Redstone, чупите един от Redstone-ите така и го слагате. И когато всичко стане, това нещо ще се задвижи и ще имате безкрайна енергия от Redstone. Понякога се бъгва и пак се връща сигнала, което не е никакъв проблем, защото може да го правите много лесно и бързо. Да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. Само да покажа моята баня. Къде е хора? Тук. Така. Аз я разбих, защото направо много редстоун. Това е ваната за гореща вода. Така. А това е ваната с гореща вода. Какво? Светкавица ли удари току-що? Окей. Тук става моите ръчи. Да.
беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате за канала на Кеми. Кеми. Вау. Окей. Както казах. И утре очаквайте епизод заедно с него на Майнкрафт. И на друго нещо. И ще се видим следващия път. Чао!